Като трябва да има нещо. Нека да видим. Здравейте, скъпи мои зрители! В момента се намирам на едно обществено място, където ме очакват Jimmy's Band. Това е една улична група, мои приятели, много яки момчета, забиват етно-джаз, кънтри, народна музика, фолклор, поп, всичко. Те ме очакват там, сега мисля да ми изненадат с големи песни. Аз съм се подготвил, нека да видим какво ни предстои. Джими, много ми е приятно, че те виждам. На мене също, Сашко, че те виждам. Това е Jimmy's Band, виждате, това е Джими, фронтмена на групата. Джими, как се чувствате? Прекрасно се чувствам, особено за коледните празници, когато има много настроение и музика с Данчо на саксофона и другият Кени Джи, българският Наско Хаджиев, баща ми на барабаните и аз на акордеона, разбира се. Много ми е приятно, аз ви представих като улични музиканти, а вие фактически сега не сте на улицата, нали? А сте вътре в един столичен мол, защото какво? Имате, разбирам, кооперация с дядо Коледа и с Снежанките, така ли? Ето ги, това е черешката на тортата. Това са трите хубавици. Тоест сега, покрай празниците след Нова година, ви намираме в по-скоро вътре, отколкото вън, за да можете, как да кажа, да изкарате някой лев за прехраната, да се казва, нали? Ами да, това е на един музикант от живота му, това е една хубава част, да може да отива, да свири на хората, да весели народа, това е прекрасно просто. Ето ме сега, след бурните изпълнения на Jimmy's Band, след танците, след емоциите, след всичко, сме седнали двамата да си поговорим малко за живота на уличните музиканти. Изобщо лесно ли е, трудно ли е да си уличен музикант? Живота на уличните музиканти е една хубава импровизация за живот, защото ние свириме непрестанно от сутрин до вечер. С различни оркестри работиме в момента. В момента моят оркестър се казва Jimmy Band София. Jimmy Band София е основан преди 2 години. Аз преди 2 години и половина съм започнал да свира. Приехаме в музикалното с акордеон, пиано, солфеж. Кое ви е най-трудно, когато сте на улицата и свирите? Най-трудно е, когато да кажем, е времето много горещо в рамките на майтап. Тогава вече хората имат голям мързел, моите колеги музиканти да свират с мене. Когато е по-студено, са по-здрави за свирене, по-хубаво им се отдава импровизацията. Кое ви крепи да се занимавате с това? Кое ви дава надежда? Лично на мен ме крепи, само Бог ме крепи, защото името ми е Исус Ангелов от София. И с този акордеон, който е малкия уличен акордеон, само 40 баса, с него се стара да изпълнявам почти всякаква музика. Много я харесвам и съм я кръстил Касандра, защото така ми е в мечтите, както съм гледал по филмите. И съм направил една страхотна техника, съм здобил всеки ден на улицата, всеки ден свирене. Оттам вече ни викат в ресторанти, партита, нали, сцени и всичко идва от улицата. Улицата е нашият живот. Плюс това ние излизаме, каквото припечелвам, отивам за уроците си да заплатя. След това... Като стана дума за припечелване, да. действително, може ли
Можете ли да спечелите нещо от шапката, да извадите нещо от шапката, което да ви нахрани, което да ви помогне в тия трудни времена? По принцип, силно казана тази дума. От шапката да излезнеш и да те нахрани, но това го правим с много голямо удоволствие, почти като работа ние. И това, което изкараме, гледаме да се забавляваме по някакъв начин с него и да може да вървим малко по-нагоре. Какво можеш да кажеш за нас, българите, особено напоследък в това трудно време? Какви сме ние? Ами за българите ли? Ние сме сме един много готин народ, поне за мен и моето сърце. Българите ни са едни хора, които за мен ценят музика. Свириме навсякъде, по подвези, по метра, нали? На места, където дори никога не застава музикант и те като минават и аз почвам нещо да свири и те почват поне най-малкото, което да направят да се усмихнат. Джими, кажи ми, моля те, какви са вашите мечти от тук нататък? Твоите мечти какви са? Моята мечта е да сме живи и здрави, което е най-важното. И да направим така, че с нашата музика, която правим и създаваме, или нещо, което импровизираме и свириме, да радваме не само хората, не само това, защото Бог ми е дал дарбата да свира 2 години и половина на този акордеон. И искам, ако може, с моята музика и с това ниво, което съм в момента и на музика и на свирене, да стане един от най-добрите акордеонисти в България. А целта ми е следната, защото искам да го направя с много любов, с много щастие и не само като стане един от най-добрите, да си отворя една голяма хубава школа и където да мога да уча деца таланти да свират на този инструмент, да не се забравя този хубав инструмент акордеона. Джими, красотата или музиката ще спаси света според теб? Ами първо музиката, защото там идва красотата, разбира се. Щом идва красотата, ще помоля да ни дадеш малко един красив финален акорд на нашия разговор. Да, с най-голямо удоволствие ще го направим. Buonasera, buonasera signorina, buonasera, signorina, ciao ciao. Buonasera, buonasera signorina, buonasera signorina, ciao ciao.